Здравейте! Намирам се в Арлес, старата част на града, където съм тръгнал на разходка. Правя една пауза за втори път в този град. И се намирам един площад, където има църква и копиш така Place de la Mayor. Голяма църква. А от другата страна е арената за битки. Тази уличка не съм минал, но до тук съм идвал. Тук е една от портите от църквата. Може би главният ход е от другата страна. Нямам идея. Тук е един хълм, откъдето се открива приятна гледка към околността. Главният площад на Стария град. Слънцето е малко контрол и състоянието е гадно. Къде е някаква плоча за пако. Не мога да чета на френски. Няма идея. Който чете френски, може да го прочете. Да. Паметна плоча на някой живял в 1874-1950 година. От тук се открива гледка към околността. Като и малко стане, какво може да видим. Това е пейзаж. Ouais, puis hier soir, oui, ça allait beaucoup mieux après, parce qu'elle est allée faire des courses par rapport à moi, tous les deux. Това е карта на околността. Това е действителност.